Втора серия на Весели Симеоновчета. Това пее, а пък Мартина танцува и го гледа и танцува. Кои сте вие? Как се каже нашата група? Марти! Айде вече и ти си в групата. Марти! Давайте! Кой ще танцува? Миленче, ти? Ще пееш или ще танцуваш? Я видим сега следващата песен, коя е. Айде, Весели Симеоновчета! Как беше? Как се казва нашата група? Весели Симеоновчета! Миленче, айде малко насам, че не те виждам там. Давай барабаниста. Абе, миналия път, коя песен пяхме? Така ли беше?